Здравейте, приятели на Дечко БГ! Аз съм доктор Татяна Матева, общо практикуващ лекар от град Русе. Радвам се да бъда с вас тази вечер, в началото на лятото. Темата, по която ще си поговорим, е именно кога да извеждаме навън новороденото и малкото дете през летния сезон. Макар че тази година лятото се позабави и с тези дъждове и студове би следвало да си поговорим за есенните бебета, надявайки се на топлите слънчеви дни, аз ще се опитам да ви помогна в дилемата на почти всяка млада майка, и не само млада, разтревожена от вероятността да прегрее своето бебе от една страна или обратно да го простуди. Ще кажете каква толкова философия има в това да изведеш едно дете през лятото навън. Не е зима да се чудим колко дрешки да облечем. Оказва се, че всеки сезон си има своите особености, своите изисквания и много, много, много неща, които да съблюдаваме. За съжаление, лятото не е най-благоприятният сезон за децата в ранна кармаческа възраст. Високите температури натоварват детски организъм, все още адаптиращ се към климатичните промени. Това се дължи на неразвитата терморегулация на тялото на малкото дете. Малкото дете може лесно да прегрее. Затова детето трябва да се пази от продължително излагане на високи температури. Трябва да му е осигурена добра вентилация и приток на свеж въздух, да е леко облечено, да се избегва директните слънчеви лъчи. Всяка майка с опит ще ви каже, че е хубаво да прекарвате повече време навън с бебето. Но възниква въпросът естествено, кога да стане това при новороденото бебе? Редно ли е да се излага навън в жегите? На времето, нашите прабаби са пазили строго 40 дни след раждането бебето да не излиза навън. Естествено, при тогавашните хигиенни условия и ниво на медицинско развитие, това е било не само абсолютно необходимо, но и напълно разбираемо и задължително. Но днес не можем, а и не е редно да държим бебето и майка му изолирани от околния свят. Лекарите препоръчват постепенно излагане на слънчевите лъчи, дори от най-ранна пролет. Извеждайки малкото бебе навън през лятото, е препоръчително да спазвате няколко основни правила, да следвате препоръките на общо практикуващия лекар или педиатъра, наблюдаващ бебето. Аз ще се опитам в няколко основни точки, опорни точки, да разкажа как протича една разходка навън. В коя част на деня можем да изведем бебето на разходка? През топлите сезони новороденото бебе вече може да се извежда на разходка след края на първата си седмица. Обикновено това се случва към 10-я ден. Най-подходящото време за разходка от деня през лятото е сутрин преди 11 часа и следобед след 16-17 часа. Колко да продължи тази разходка, ще попитате вие. Първите разходки е добре да продължават 10, 15, 20 минути при топло време. Постепенно увеличавайте всеки ден времетраянето им, като достигнете до една продължителност от 2 пъти по 2, дори 3 часа. Все пак не злоупотребявайте с престоя навън. Често шумът, светлината превъзбуждат малкото дете и после вкъщи то е неспокойно. За предпочитане е при разходката да се избягва от урбанизираната среда, ако това е възможно, но ако това е проблем, разходките в сенчес, парк или градинка също са подходящи. Кърмачето трябва да се извежда в количка с сенник категорично. По време на престоя му навън, то трябва да се пази от директното слънце. С риск да се повторя и да стана досадна, пак ще кажа. Най-подходящото време за разходка е до 11 часа сутрин и след 17 часа късно след обяд. Много често мои пациентки, майки на бебчета ми казват как са прекарали целия ден в парка. Това не е добър вариант. В горещите часове на деня жегата под дърветата е голяма, трудна е циркулацията на въздуха и бебето свиква с един непрекъсан престой навън. И когато лятото свърши, майките с изумление установяват, че бебето иска да спи в количката, не иска леглото си. Даже има едно пациентче, което спеше през зимата дневния си сън на терасата в количката. Просто отпорито отказваше креватчето. Нека детето да свикне, че креватчето е за спане, количката за разходка, кошарката за игра. Ще питате как да облечем бебето за разходка. Векове наред хората са съобразявали с сезонните промени и техният богат опит е установил ползата и ефективността от изработените от естествени материи дрешки. По-добра от чистата памучна тъкан за лятото не е измислена. Разбира се, възможни са и различни вариации с лен, селастан, но така или иначе по-хубаво от чистия памук няма. За родителите остава грижата да направят правилния избор, да изберат материята, да комбинират цветовете. За предпочитане са светлите тонове, защото имат способността да отразяват слънчевата светлина. Лятното боди в горещите дни е напълно достатъчно. Може да се обуят леки памучни чорапки. Трябва да се предвиди светла шапка, когато бебето е извън количката. Леката пелена за завиване, когато бебето спи, е напълно достатъчна.
За всеки случай е необходимо винаги да се носи резервна лятна завивка. През лятото най-малките бебчета е редно да бъдат облечени с цели памучни гъщери зончета, защото закриват много нежната все още бебешка кожа. Все пак не забравяйте дори и в най-горещите дни да имате в себе си една връхна дреха за бебето, ако неочаквано захладнее. Както се казва, чантите за към бебешките колички не са за украса, а именно за нощи нещата за разходка винаги със себе си. Нека най-важните неща винаги да стоят в чантата. Какво трябва да съблюдаваме, освен облеклото и часа за разходка, по време на разходката? Това е именно редовния прием на вода. Задължително е през лятото на детето да се дава достатъчно количество вода. За кърмачета тази вода не трябва да е подсладена. Нуждите от вода могат да бъдат заменени с други течности, натурални сокове, чайове, но с категоричност оговорката, че не трябва да прекалявате с тях заради съдържанието на захар. Най-добре да ги давате разредени, ако бебето упорито отказва да пие чиста вода. Признак за това, че детето получава достатъчно течности, са червените му устни и влажната уста. Поддържането на добрия воден баланс също се реално грижа за една нормална телесна температура. Често през летния сезон се стига до обезводняване, дехидратация на организма, вследствие на обилното изпотяване на бебето. Ето защо е важно майките на естествено хранените, накърмените бебета да поемат и те достатъчно течности, да консумират повече плодове и зеленчуци, а на некърмените бебета да се дава повече вода. Има зони от телцето на всяко бебе, които предопери могат да ви помогнат да се ориентирате в моментното състояние на бебето. Дали е прегряло или пък му е прекалено прохладно. Ако ушенцата са студени, облечете по-добре бебето. Ако обаче челцето му пари, личицето е зачервено, вероятността от прегряване е доста голяма. Естествено, през идващите горещи дни, независимо от всички взети мерки, правилно обличане, добър прием на течности, няма как да се избегне изпотяването на бебето. Това е естествена реакция на организма, която поддържа телесната температура около 36-37 градуса. Изпотяването е един полезен процес за тялото, при който от тялото се изхвърлят и много отпадъчни вредни вещества. Затова нека бебето е облечено с подходяща материя дрешки, а именно памучно. Защото памукът е силно хигроскопичен, бързо попива влагата, но и бързо изсъхва. Естествено, това свойство на памукът не е оправдание една изпотена дрешка да не бъде сменена в рамките на един по-дълъг период от време. Така рискуваме да навлечем на бебето лятна настинка, което пък преохлаждайки организма ще даде път за развитие на инфекцията. Искам да уточня, че настинката не е болест. Много често нашите пациенти казват, той настина, затова е болна. Настинката не е болест. Тя улеснява развитието на една последваща инфекция поради спадане на съпротивителните сили на организма. Така че, констатирайки обилно изпотяване или увлажняване на дрешката, просто сменете я, преоблечете бебето. Ще попитате по време на разходка, трябва ли да храним бебето, може ли да го храним. Първо, имайте предвид, че през горещите дни апетитът на детето е естествено да е спаднал. Това не е основание за паника. Обикновено през лятото децата надават много по-малко на тегло, което разбира не трябва и да безпокои родителите. Затова детето не бива да се насилва, да се натоварва организмато с тежка храна или с някаква допълнителна порция. Също така лятото не може да е претекст за прекъсване на кърменето. Напротив, едно такова действие дори би могло да доведе до дискомфорт в храносмилателната система на бебето. Дори нашите баби и майки казват, че през лятото не бива да се спира кърменето. И за кърмачката не е полезно, също и за бебето. Все пак, ако се наложи да нахраните бебето навън по време на разходка, какво да съблюдавате? Естествено, хранените бебета нямат проблем в това отношение, разбира се, при спазване на лична хигиена на майката. Ако давате адаптирано мляко, нека то да бъде приготвено на момента. В магазините вече има достатъчно видове кутии, в които да съхранявате на еднократна порция адаптирано мляко в сухо състояние, която след това принужда на момента да приготвите с топла вода. Ако детето е по-голямо и се храни от бурканче, моят съвет все пак е домашно приготвената храна нека да се консумира вкъщи при добър температурен режим на съхранение. Ако все пак се наложи да излезете с храна навън, нека това да е прясно приготвена храна, нека тя да бъде сложена в термокутия, за да я предпазите от излишно претопляне, което би могло да доведе до развитието в нея на болестотворни микроби. Ако храната е фабрична в бурканче, тогава отворете бурканчето непосредствено преди консумация. И в двата случая след края на храненето, изхвърлете остатък от храната, било адаптирано мляко, било
вече следваща храна от развитието на бебето. Разхождайки се, можем ли да правим слънчеви вани, ще попитате ви, или трябва бебето непрекъснато да е на сянка покрито. Все пак кърмачето не бива да се излага на прякото въздействие на ултравиолетовите лъчи. Затова се препоръчва да му се правят въздушни бани на места, където няма директен достъп на слънце. Дневната светлина на терасата или шарената сянка са добро решение. Не бива да се притеснявате, че това ще доведе до дефицит на витамин D. Дефицит на слънчева светлина, съответно дефицит на витамин D в тялото. Препоръчения вариант дневна светлина на терасата, шарена сянка са напълно достатъчни като профилактична мярка срещу рахит. Разбира се, не преустановявайте приема на витамин D с основанието с мотива, че сме летни месеци и няма нужда. Задължително е преди излизане да се нанесе специализирана козметика за бебешка кожа с висок слънцезащитен фактор. За лицето фактор 50. Такива са разрешени за деца над 6 месечна възраст. За по-малките попитайте вашия общо практикуващ лекар или педиатър какво да изберете за нежната бебешка кожа. Ако решите да слагате фотозащитни кремове, е задължително предварително да ги тествате на малък участък от ръчичката или друга област на тялото, преди да го нанесете на лицето. Поставянето на крема трябва да стане няколко часа преди излезенето навън, за да може той добре да поеме. Специалистите не изключват възможността нежната детска кожа да развие алергия към специалната слънцезащитна козметика. Според някои специалисти, дори ултравиолетовите лъчи могат да пробият и добрата защита на кремовете с високи слънцезащитни фактори. Именно за това и за бебетата и малките деца до 3 годишна възраст не се препоръчва и ходене на плаж. Ако все пак решите да изведете детето на плаж, то трябва да става в часовете до 9-10 сутринта и след 17:30-18 вечерта. Така, това са категорично всички дерматолози. Имайте едно на ум при излагането на детето на слънце, когато то приема антибиотици. Тогава е възможно да се развие една свръхчувствителност към слънцето. Появят ли се кожни проблеми в случай на зачервяване, раздразване по кожата, означава, че детето е прегряло, претоплено. Следва да се облича по-лекичко. При раздразнение подходящи са кремовете с цинк, които ще помогнат кожата да възвърне здравословния си вид. Все пак, ако се случи екстремната ситуация, детето да прегрее, какво да направите? Първо, задължително, непременно веднага преместете детето на сянка. Разсъблечете го, дайте му да пие вода. Измийте крачетата, ръчичките с хладка вода, не ледено студена. Може да обтриете тялото му с влажна кърпа, също с хладка вода. Обикновено няколко минути са достатъчни състоянието на детето да се подобри. Ако разбира се имате някакви притеснения, непременно се свържете с общопрактикуващия лекар или педиатъра, наблюдаващ бебето. При необходимост се обърнете към най-близкия спешен център. Накрая бих искала да обобщя какво трябва да съдържа бебешката чанта при излизане на разходка. Задължителното шише, дори две, с вода. Помощна пелена за покриване на тялото при сън. Дрешка за преобличане при изпотяване. Връхна дрешка при внезапно застудяване. Шапка за главичката. Ако детето ще се храни навън, или сухо мляко и топла вода в термос, или прясно приготвена храна в термокутия. Разбира се, памперси и специални мокри кърпички за почистване на бебето. Да накараме бебето да се чувства уютно, комфортно и удобно, за нас лекарите и за вас родителите е наистина сериозна задача, защото това касае неговото здраве. Нека лятната разходка е едно приятно изживяване за всички, и бебе, и родители. Макар и накратко, аз се надявам да съм ви била полезна. Желая ви приятна вечер, едно спокойно и пълноценно лято, изпълнени с радостни емоции. Благодаря ви, че бяхте с мен и екипът на Дечко БГ.